Така, намираме се на връх Балдоец, над село Галата. Тук по всичко личи, че преди години е имало живот. А сега вече всичко е запустяло. Цяла улица ме бах в майката на човек. Без Бардова. Цяла улица, това не е истина. Цели пътища. Уле! Цял път. Опа! Това е стар път. Той тук е можал да мина. Може да видим, че искат. Гледай колко са камъна. А? Чакай! Бат, Какво правят те стъкла тука? Тук има колипка. Нарочно за така? Що? Поред мене, не знам. Мен не ме притеснява, съм с мои гуми. Дебели. Тук е било цяло село, бе, човек. Снима. Милко, тук трябва да дойдеш да видиш. Много уникално местенце. Ще ти дам координатите, задължително да дойдеш да го видиш това место. Не знам, не съм сигурен, ама някакво средновековие тук е мало. Нещо цяло село е било. Айде. Ето, що толкова стъкла тук, бе? Гледай, улици. Тук ще е интересно за наобратно. Тук ще е много интересно за наобратно. Добре, ето. Гледай да ги товаря, човек. Гледай за какво става просто. Гледай, това е редил. Това е много време. Значи, видиш ли за какво става просто? Да, значи не е от тат. Тук. Дето търсят погрешна посока. Ври го намери. Опа! Та тук пътеката отива на някъде. Ама на къде отива? Я виж. Какво са пукат гумите? Какви гуми? Имам стъкло някъде. Що? Защото пука по камънето. Добре, ето тук е пътя като гледам. Ама ще карам по... А? Кое викаш? Какво? А! Еха! Там ми се получва всеки път, кога знам. Всеки път камъна. И убави местенци. Това ако не е римски път, бе, човек. И се намираме на село Галата. А? Тук е само за бата, Саш. Това за мен е римски път. Уха!
Еха. Тук на обратно няма как да стане. Ай, па и кучета разлахме. Хареса ли те пътечката? Искам да я върна на обратно. Ти с твоя мотор ще можеш, аз не. Тия гардове вършат ли работа? Голям. Браво. Че тук са малко грозни камъните. Еде. Барончо. Какво бе, Барончо? Там е трудно много. Там много внимавай. Тук къде е, бе? Слез от дясната страна. От другата страна трябваше да минеш. Решим.